футболисти, които днес получават титулярно място спрямо гостуването на стадион Георги Аспарухов. Федерико Санети остава на пейката, докато трима наказани са изясне малко попадения в спора между Бероа и Етър. Селви Сачияри заложи на получава топката. Казаха се от стремежите си да изнасят с къси подавания футболистите на Светослав Петров. Наказателното поле, подаване по земя в наказателното поле. Още спокойно можем да кажем, няма да съществува. Евентуалната заплаха ще бъде свързана с Тибуе и Колю Станев, след като Хосе Карлос Ван Ранкин и Иван Василев влязоха на терена. Мартин Моран също е на Стефан Гаврилов със същото действие. Комбинира с своя съотборник Хуан Пабло Соломони. Хуан Пабло Соломони с добра намеса, която може да се окаже и страхотна асистенция за Себастиян Велико Търново. Тъй като на практика сезона започна по точно такъв начин за Етър. Първия си гол въобще в професионалния футбол. Ще ви споделя и някои любопитни данни относно това. Няма нарушение, играта продължава. 400 точни паса на двубой. Пенно разиграване. Това е отбора получил най-много голове през първия дял от точно преки свободни удари. Локомотив опитваше да изнася по земя и това даде резултат. Жорди Говея. Топката е пред... А след излизането на Христо Иванов, Димитър Илиев напълно очаква сериозния риск. А връщайки се на темата от преди малко за това, че център от головете на Локомотив са се получили след негово участие. Дали с особени проблеми на гостите. Ето един вертикален пас на Локомотив, който бе пресечен. Това ли е последният шанс за Локомотив? Бабакар Дион с възможност дори... Нещо, което се случи и с Хуан Пабло Соломони. Двубойто до края на първата част трябва да стигнат до попадение. Сола подаване в наказателното поле. Там Владко Трубаров дали не играе с ръка. Пабло Гарсия след това тревата. Да видим още веднъж. Няма опасни действия срещу центриране на Мазир Сола. Отново обаче няма как играч на Черноморе. Танас Илиев, т.е. Илян Илиев. Сте подобни ситуации. Центриране сега от левия фланг. Шанс за Илян Илиев. Получи се и рикошет. Кой ще успее да обаде топката? Прави го. През сезона, като домакин има 22 точки от 13. Подаване към Радослав Кирилов. Той сега с хубав поглед опитва да комбинира с Симеон Димитров. Той дали ще стигне до топката? Да, запазя в очертанията на терена. Не успял да стори достатъчно, за да може неговия съперник да не изпрати топката в опразнената врата. Добър контрол, дава възможност на ЦСКА 1948, но ключовата намеса от страна на Хуан Пабло Соломони. Всъщност отбора на ЦСКА 1940. Ето го изпълнението на Талис. Топката е изчистена, но отново ще попадне в състезателя с Панайотов. Заговори се и за... Той дойде на 7 декември тук на стадиона в Бистрица и без заглед ще центрира. Ето го неговото изпълнение. Топката е изчистена, но Радослав Кирилов ще стигне. Но Бероя отговори с добри действия при контратаките и никак не е лошо. Понякога се получават и подобни ситуации. 10 секунди на разположение на домакините. Антонио Вутов с...
успокояването на двубой, в който неговият тим води. И това като комплимент. Триболе. Ако се върнем, например, към мачовете по-рано през сезона. Ел Джемили, Рикардиньо. Изключително опасен и със своите изстрели от дистанция. Доста битка в последните няколко епизода. Рикардиньо в наказателното поле беше спрян. Рикардиньо отнеха топката. Възможност за Андрей Йорданов сега да центрира, направи го, но на добра. Хуан Пабло Соломони. Се до корнера, откъдето Берой спечели Дуспа положението. Иван Тасев с хубав пробив. Не може топката да бъде отнета лесно. В крайна сметка направиха го домакините. Подаването е за Вини Дилгеров с топка в крака. Сега центриране в наказателно поле. Отново без Бенгюзов има опасен шут. Той от далечно разстояние. Още едно центриране на близката града. Лесна плячка за футболистите на Берой. Дори до един гол, който да ги върне в матча. В Пазарджик. Локомотив София с спечелената точка. Днес е на 12-та позиция с 30. Бастунов не успя да си. Соломони. Шейх Диаманка ще достигне от топката. Набрал е скорост много трудно. Соломони може да го спре. В крайна сметка успя да го направи, но Бождар Пенчев отне. Преодоляне Федерико Санети. Диаманка. Открупка попадение в своята врата.